Не ме боти, ако обичаш. Нещо интересно може да снимай. Да, не ме боти. Да, така. Що? Защото е така. Аре, тук ще спра да снимаш. Ще снимам както си искам. Не ме дърпай, бе. Нещастник. Слушам те, да. Защо обиждаш? Защо ме дърпаш? Аз съм те дръпнал. Този ме дръпне, ето този отзад ме дръпне, ето този. Кой е нещастник? Аз не съм нещастник. Не, ето този отзад. Той е нещастник, така ли? Да, защото ме дръпна. Сега така, да. Така ли са те научили? Майката, така ли те научи да викаш на хората нещастници? Така ли те научи майката? Как се казваш, бе? Как се казвам, си е мой проблем и не ми говори на бе. Нали? Ще говоря както си искам. Защо? Защото ти ме заяждаш. Аз се заяждам. Да, ето този ме дръпна. Ето този. Този ме дръпна отзад. А ти тръгна да го защитаваш. Телефончето ме здрави. Ти, кой те научи да обиждаш първо, кой ти даде право да обиждаш? Този защо ме дърпа? Ти кажи, аз те питам... На платното за движение сте, ако обичате. Да, нека да дойдете тези двамата господина. Ето този. Депутат ли беше или от Атака? Няма цяла вечер да се занимава с. Министър-председател ли си? Как се казваш, извинявай? Майка ти така ли те научи да обиждаш? Как се казва министър-председател на България, само искам да разбера. Елате сега.